Боби сваля прашки, най-добре. Боби сваля прашки, най-добре. Боби чука го. Про джумпъра тук ще си снима трътата. Не мога да го пак. Нека никой не мога го запали. Запали го. Бъгвате. Айде, нагани много крат, нагани го. Двамата. Пламен на 6 сърца. Аз си умрях си, аз се махам. Аз съм умрял вече, така че... Не си умрял. Ай, ти бе! Баси! Бах ти булдога. Умирам! Аре бе, Плами, давай бе. Не виждаш ли, че е на малко дърца? Как не те се страна бе? Значи я ще използвам хел. Не знам, беше you have been shielded. Бичко бе! Някой ме хелна. Аз го хелна. Който има нужда от хел, аз ще му дам. Няма бе, по-върна да се стига. Добре, значи приключвам с хел. Моси ще умре, защото е на 7, а планка на 9. Не! Ето го! Ето! 6 на 8. И 5 на 8. 4. Аре бе, Боби сваля прашки. Ти на Боби сваля прашки ли бе? Ти на Боби сваля прашки ли? Аре, нощът си, давай. Не, може да го... И сега... Не. Това ще да много смешно, както Пълво беше кил на Багив. И той Моси. закина.